Здравейте, нека да поразгледаме безплатни места в Лондон. Здравейте всички, намираме се в Eden Gallery в Бонд Стрит. И това е международна колекция от интернационални артисти събрани на едно. Изкуството е по-скоро поп-арт за любителите на арт. Това е изключително място, просто се влюбих в това. Непосредствена близост е другата галерия, ето тук, на Карл Фюрман, не знам дали го произнасям правилно. Артистът разглежда формите на реалността и се връща към Ренесанса, за да приоткрие красотата и елегантността, които се крият във всяка форма. Подобно на великите личности на античното изкуство, тя му моделира емоциите, впечатлявайки ги в погледи, жестове и изражения за мечтани лица. Както виждате, тук даже водата изглежда толкова реална, просто уникално, напълно безплатна е също. Местим се в Грейсланд. Артистът просто е изобразил от различни светове с маслена боя и търпеливо внимание към детайлите. И така, вече сме в Тейт Модерн. То е известно с своето променящо се съдържание, понеже изложбата на различните артисти постоянно се променя. На всеки месец или на всеки 3 месеца нещо такова беше. Напълно безплатно е. Даже ви раздават книжки вътре. Смисъл, то е, ако си вземете, няма никой да ви даде на ръка. Но пише 2 паунда, но не е нужно да се заплаща. То е направено с цел дарение. За книжките, които говорих, не се изразих на смисъл. Те са такива, които ви опътват на къде и какво може да видите. Първо се минава тук security check. И ето тук може за малките да рисуват. Просто е много яко и някой се съмнява с тях. И аз нямам дете, но просто е уникално за мен. Ето тук майките чакат. Реших да го снимам за вас. Тук набързо ще мина, понеже не ми беше интересно този път. Просто едно бледо без... Не знам, не намерих никакъв смисъл. Това прилича като на черна магия. Просто това, кое е изкуство, не знам какво става. Тук не съм била от 3 години, така че не знам. И това е добре, окей, но не ми беше чак толкова интересно, колкото поп-арта. Войната имаше на Ван Гог преди, обаче, както казах, тук постоянно се менят. Ето тук имаше изложение на цветове, как се сливат. Също се казваше Color Palettes. И тук е човешка форма. Ето за тези опътвания ви говорих, които пише 2 паунда, но не е задължително за да се заплащат. Той тук ви показва близо до асансьорите. Ето това място най-много ми хареса за поп изкуството, което се ангажира масово и идва от Северна Америка и Великобритания в края на 60-те и 70-те години. И може да намерите тук различни творби на различни артисти. Малко повече за поп-арта. Както знаем, изображенията често занимават от рекламите и популярната преса и много произведения имитират смелите форми и цветове на продукти или опаковки, таблетки с много ярки цветове. Ставам ви тук да поразгледате малко. На мен доста ми хареса, специално това с светлините. Ето тук малко се виждам и аз. А това е много известна творба на Евелин Аксел Валентин от Белгия от 1966 година. Историята за нейната творба е доста интересна, доста ме заинтригува, обаче ще стане много дълго видео, може да разгледате в Google. Вече за тези творби просто много са сатанистки според мен и нищо не разбрах, понеже пише на испански, нямаше никакъв превод. И тук с папата някакви ангели, демони. Просто ще бъде по-яко, имаше някакъв превод поне.
И това, доколкото разбрах, е творба преди залеза на Люцифер на демона. Това малко не знам. И имаше снимки на папата, както предните видяхте. Някои творби са доста зловещи. Кажете ми по-долу в коментарите, ако това ви е допаднало или вие също сте шокирани, както аз съм. Само едно от изложенията се заплаща, а тук вече на път да си тръгна вкъщи. Реших да се снимам и едно момиче седеше на там по стъпалата, питах да ме снима и тя ми каза, че може да ми даде безплатно да влезем в музей, понеже има доста покани приятел. И тук сме вече в цът на това е Антони Макъл, артистът, по-скоро. Ето го, той е бил известен. Той е бил със своите иновативни светлини и инсталации през 1973. Неговата основна работа Line Describing a Cone предефинира възможностите на скулптурата и той обича така да експериментира светлината в различни форми и ъгли. Тук имам един пръстен, който е лунен камък. Ето как изглежда. Изглежда ми все едно е лунна светлина, просто. И си пробвам тук различни експерименти да видя самия ефект. И както виждате, се вижда леко синьо. Много е яко. Аз съм просто благодарна, че си намерих приятелче, който ме доведе тук безплатно, но самите билети. Не знам колко струват, но няма да са милион, но все пак идеята беше да снимам безплатни места в Лондон. Но ето е нея. Ще оставам се на сходите на видеото. Аз ожаднях, нямаше никакъв магазин, освен Амазон. Така, за тези, които не знаят, Амазон вече си има официално магазин, поне в Лондон. Не знам дали го има някъде другаде, нека да слезем там. Имаше и кафенета в галерията, но просто аз не исках да харча пари, само се нуждаех от вода. Така, жадна аз няма как да се разхождам толкова дълго време, пък и Амазон е наблизо. Аз никога не съм влизала там и заедно ще влезем сега. Така, това имаше секция за топла храна и кафе машина за прясно кафе. Може да си направите сами кафето. Тук може да видите тестените изделия. Имам чувство, че съм единственият човек в магазина, между другото. Цял магазин е чакал за мис Рейни. И така, ще снимам тук набързо да ви покажа как изглежда вътре. На мен ми беше интересно какво точно има, но няма само храна, сега ще видите. Тук вече сушита, някакви рап, сандвич, салати има. Ето тук си взех една вода. Цените не бяха толкова високи, колкото очаквах. Между другото, ето тук има снакове за по 25 или нещо. Шоколад. Те шоколадчета ми харесаха. Lost of Love. Ето тук с дядо Коледа 1,60. Това е целият магазин горе-долу. Така, ако си поръчал нещо, идваш, си го взимаш, както бяха хората, подминат него. Тук някакви олия и поправки. Така нататък. Тук го има. Хляб, масло. Тук човека, който работи, се подрежда. Да го снимам.
замразена храна, разбира се. И мочи! Как вече се добре. Това са много такива японски неща с манго вътре. Сет имаше и цветя. Обожавам цветя. И тук някакви плодчета. Грозде за 2,10, 2,6. Месо за 2,30. Според мен цените са си нормални. И тук се пише къде какво има. Тук вече има обяснение как да си пазаруваш, да го сканираш. И аз грабнах една вода и влязох в апликацията. Това е банковата ми карта, изписва 00, както се вижда. И просто след като го сканирах, след като ми изписа това, поиска одобрение, одобрих. Почти сме там, пише. И след като беше одобрено, излязох без да сканирам даже продукта. Само това одобрение трябваше да го направя от самата апликация в Amazon от QR кода. Аз си го сканирах тук картата и минаваш. Вратата се отваря, просто нямаше как да го снимам тук. Така че няма къде да си го. Просто няма човек, при който да идеш да си го платиш. Сканира се кода и се готов. Кода имам предвид в Amazon апликацията, а не самата бутилка. Ето това е сама отвън. Така, вече съм на път към къщи. Нямаше как да ги подмина тези огромни сакси. Исках да ги снимам, за да ги видите и вие. На мен страшно много ми харесаха. Малко е мръсничко пейката, но беше яко. Тук вече сме в гарата. Ето така изглежда вътре. Надявам се видеото да е било полезно и информативно. Моля, не забравяйте да се сабскрайбнете и ако ви харесват повече такъв тип видеа, моля да коментирате и да харесате видеото. Благодаря!